И каза, дечки, добър ден в това моето видео. Много тук скапано за това, дечки. И така за това име какво ще макне. Много строя има за това, дечки, така. И така не може, а така гледаш така комато прави, така да не се гледа, пак се познава. Дечки, много опасно. Брат, че тук е само по-нависоко. За това е ден 17. Брат, гледаш ли колко късно. От другия понеделник говорим за Германия, дечки, там ки снимам видео. Щом съм много аеродрома. Бива ли така, дечки? Айде, бива така. Иначе, дечки, не знам защо да правим купателство. Сега тато там слуша нещо, гледа. Така, дечки, не знам. Така на бака. Сега е много късно, дека е 1:18. Да, право съм 1:18. Брат, сварно. Я ги направям, тая е второто видео. И пак ги направим още 3 видеа да имам. За така отцакам. Дечки, айде това ки го изключвам, ки направим друго видео. Как съм на телефона, ки видите колко е сато. Я, направо ки. Чао, пум, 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 пум. Щом правим така, правим ту. Като Джипи от неумилен ютубер. От така сам да си викам ту. Затова не мога толкова да го кажем, а ти. Скъшен запил. Да. Аре, чао! Ту.